аз искам това, аз искам онова и хубаво искаш го, ама ти няма да го получиш. Какво е манифестацията? Днеска този термин е толкова разпространен, че направо не е истина и повечето информация за нея е просто толкова малумна, че няма на къде повече просто. Това ще е единствения клип, който ще изгледате за манифестацията и буквално няма да ви трябват повече други клипове. Пишете каквото смятате за полезно от този клип в някаква тетрадка и просто нека да започваме. Първо, какво е манифестация? Манифестацията просто е термин, който твърди, че нашите мисли и нашите действия определят нашата реалност. Нашите мисли са между 60 000 и 70 000 мисли на ден. И 90% от тези мисли са абсолютно същите, които са били и на нашия минал ден. Тоест, ние няма как да манифестираме, ако нашите мисли са негативни, ужасни, нашата реалност ще си остане такава. Защото почти всички мисли, които мислим на ден, са абсолютно същите като на миналия ден. Ние се събуждаме, казваме си, отивам на тъпата ми работа, с тъпите колеги, изкарвам супер малко пари, прибирам се 8 часа, седа там, аз дори не ги харесвам. Прибирам се, направо не е истина, сега трябва да готвя, трябва да чиста, трябва да правя това. Нашата реалност няма как да се промени, ако ние сме така всеки ден. Защото ние се събуждаме и всеки ден мислим едно и също. Така че какво е манифестацията? Просто нашите мисли създават нашата реалност. Колкото повече позитивни мисли са в главата ни, толкова повече позитивна ще е нашата реалност. Защото хората могат да ви казват, че утвърждения, т.е. афирмации и писане на искам да изкарвам по 10 000 лева на седмица, по 20 пъти на ден ще привлече това нещо в живота ви. Не, това не е вярно. Това са пълни глупости. Вие само се лъжете. Буквално не правите абсолютно нищо друго, освен да лъжете себе си, когато правите тия неща. Защото дори да пишете положителни утвърждения и вие ако не ги вярвате, то просто няма да стане. То няма да дойде във вашата реалност. Вие като не вярвате в нещо, то как ще се появи? Вярвате, че работата ви ще се промени, ще стане много по-хубава, ще изкарвате много повече пари. Как да стане, като всеки ден се събуждате и си казвате, че това не е така? То просто няма да стане, защото дори да напишете на някакъв лист ми, имам уникални колеги, те ме уважават, изкарвам по много пари на ден. То няма да се промени. Без действия, без цел, само с писане няма да се промени абсолютно нищо. А знаете ли какво? Ние манифестираме постоянно, защото ние постоянно мислим, постоянно взимаме решения. Майндсета, с който взимаме решения, ще определи крайната точка. Защото ние взимаме някакво решение и не влагаме никаква мисъл за това, ние просто го правим. Ама в същото време трябва да сме много наясно със себе си какво искаме. Хубаво, искаме да изкарваме 10 000 лева, взимаме решение, започваме да работим към тази цел и какво се получава абсолютно нищо, защото вие не знаете какво ще правите с тия пари, вие не знаете за какво ги искате, вие не сте наясно със себе си и точно заради това няма как да стане. Второто нещо, за което ще говорим е защо не става. И ето защо и не става. Аз тук ще го обясних, ама спокойно ще го обясна отново. Пишете в тетрадката си, искам да изкарвам хикс пари. На седмица, на ден, няма значение. Дори аз съм го правила. В смисъл, седа, медитирам си и си казвам, искам успешен бизнес, искам да продавам картини, те да са много харесвани. Добре, и какво? Какво ще правя с тия пари? Къде ще хода? Как ще се чувствам? Защо го искам? Защо не става? Защото не сте наясно. Не мога да го напиша. Защо не става? Защото не сте наясно със себе си. Искам всички, абсолютно всички, които гледат този клип и които искат нещо, няма значение пари, няма значение здраве, вземете си някаква тетрадка, напишете в тетрадката, искам да изкарвам 20 000 лева, искам да изкарвам 100 000 лева, искам да изкарвам 1 милион. Защо? Защо? Какво ще правите с тия пари? Как ще ги изкарвате? Къде ще бъдете? Как ще се чувствате? Искам всичко да напишете с детайли, а не просто аз искам това, аз искам онова и хубаво искаш го, ама ти няма да го получиш. Така че, първо променяте вашите мисли, за да се променят за в бъдеще, защото няма как да получите нещо, когато мислите за същите глупости, за които мислите всеки божи ден, просто то няма да се промени нищо във вашата реалност. Така че първо променяте вашите мисли и второ станете наясно. Станете наясно с какво искате, как ще се чувствате, къде ще бъдете,
Как ще го правите? С всичко до детайл. Искам да го напишете някъде. Няма значение къде. Някаква тетрадка, ако искате изобщо не го пишете, ама ако няма да го пишете, си го представете в главата. И си го представяйте всеки божи ден. Всеки божи ден какво искате. Здраве, пари, връзка, всичко. И сега най-важното. Стигнахме до третата точка. Най-добрият път към това да се случи тази манифестация. Кой е най-добрият път? Аз току-що го обясних и ще го напиша в тирета. Първо е промяната на мислите. Това е най-добрият път. Промяна на мислите. После ставате наясно. Бъдете наясно със себе си какво искате и как ще се чувствате. Напишете абсолютно всичко в детайли. И трето, действия. Как да стане нещото без действия? Ами то просто няма как да стане без действия. Така че взимате постоянни действия към това, което искате. Няма значение какво. За всеки спрямо желанието му действията ще са съвсем различни. Няма как да са еднакви за всеки. Много добър пример. Искате да отслабнете. Какво ще направите? Няма да седите цял ден на компютъра и да си казвате: аз искам да отслабна, много съм дебел. Не мога нищо да направя, аз така съм си роден. Нали, разбирам, някои хора наистина имат проблеми с това. Напълно разбираемо е, но тези, които нямат, няма как просто един ден да отслабна. Айде, аз ще отслабна. Няма да стане. Няма как да стане просто. То не става така. Действия. Защото вие може да го пишете, може да го мислите, може да си го представяте, как сте супер слаби в любимите си дрехи сте, които никога не сте можели да вземете, защото просто сте прекалено голям размер. Съжалявам, за което просто това е реалността. Ама няма как да се получи без действия. Всичко в живота е така. Не само за отслабването, за изкарването на пари, за здравето също е така. Няма как да сте здрави и примерно да ядете по 3 начоса на ден или Рафълс, Прингълс, каквото щете. Няма как просто толкова ядете всеки ден една и съща храна и то такава, дето е супер процес. То няма да сте хелти. То вие ще го усетите след някакво време. Сега може да ви харесва, ама след време изобщо няма да ви хареса. Тези плюсчета, това са плюсчета, не се виждат много, но няма значение. Тези зелени плюсчета са вашето желание. То иска да дойде към вас, то буквално ви иска, вашето желание ви иска. Всичко, което желаете, може да е ваше, но вие сте тук. Вие сте ето тук, това сте вие и сте заобиколени от какво? От минусчета. А минусчетата са във вашия мозък. Минусчетата са във вашия мозък, те са навсякъде около вас. Събуждате се и си казвате: аз днес какво ще правя, бе? Нищо. Отивам на място, което не харесвам. Отивам при хора, които не харесвам. Това е моята реалност. Аз съм навсякъде около неща, които не харесвам. Вие не си харесвате живота. Няма как да привлечете нищо позитивно така, защото какво? Вие сте в тази цялата негативна енергия. Вие сте в цялата тази негативна енергия и сте си изградили щит около вас, да не можете да привлечете нищо позитивно. Всичко, което искате е позитивно. Вие, ако седнете за 20 минути на ден и си представите тази реалност, която вие желаете, вие ще се чувствате много по-добре, отколкото когато несъзнателно ви текат мислите, вие няма как да влезнете в тази реалност, защото несъзнателно 90% от мислите ви, които са негативни, те отиват в следващия ви ден. Тоест всичко това позитивно нещо, което искате, няма как да дойде просто. Вие трябва да сте осъзнати за вашите мисли и за вашите действия. Защото, когато ги помислим, те са вече съзнателни. Но преди да ги помислим, те са в нашето подсъзнание. 3-4 секунди преди да си помислите нещо, то вече е минало през вашето подсъзнание. Тоест, реално, вие мислите несъзнателно негативни неща. И точно затова си седите в тази енергия. Няма как нищо позитивно да дойде. Може би ще дойде, ще излезнете някъде навънка, някой ще ви каже: много сте хубави. Ма какво? То само това ще е позитивното, защото просто вие сте негативен човек. И реалността ви ще ви си остане такава, каквато си е, докато не промените вашите мисли. Ето я и дъската. Първо, говорихме си за това какво е манифестация. Второ, защо не става. И трето, най-добрият път. Промяна на мислите, ставате наясно със себе си и действате. Ето това сте вие сега, а ето това искате да привлечете в живота си. Няма как да стане без действия и без промяна на мислите. Благодаря ви, че гледахте. Това е първият клип в канала, който ще видите. Очаквайте много интересни теми и ако някой желае да си купи нещо от
моя онлайн магазин, който е в Instagram. Ще го линкна долу в описанието. Може да разгледате. Има хендмейд неща, има неща, които не са хендмейд. В момента тече уникална промоция, която просто не е за изпускане. И чао! Надявам се наистина клипчето да ви е било полезно.